О, да. О, да. О, да. О, да. Идвам директно от мръсния тюк. Представи на меса мозъците в този луд шум. Музикалните ни умения не са нищо необичайно. Когато реша да пиша стихотворение, решавам, че е време да изразя мнение като Боти Филевски, да ви покажа на какво съм способен и да ви размътя мозъците с малко разнообразят обикновената чалги или кючеци, изгюбеци, из балон в ръка, преценете и да се правите на нечовеци, ама кой да ви възпитава вашата мама, правите деца. Ама не можете да ги контролирате, нито възпитавачете то, как да ги контролирате като себе си не можете. По-добре да бяхте дали синът ви в период, там поне ще да бъде на по-добро място, отколкото вие му предлагате. О, и какво говори за другите, ма виж себе си, бе, момче, какво да гледам себе си, бе, старче, погледни се в огледалото и стъкна се като штука и пак не викаш да си гледам муха, ама гледай си в телевизора, извора, като ти гледам и си мислиш, че всичко е илюзия за Грузия, биги брат, не останаха стражари и то е защото се делим на наши и ваши, ма не разбрах, че трябва да сме едно цяло, нали, все пак сме нация, ама каква нация, какви 5 лева, всичко е за мазолея, за да ги залея. Всички от ГЕРБ в ГЕРБ само съсипаха държавата и пак на самоуправа сме цялата нация. Цялата нация. Иска да променят лево в евро, ама какво е евро като заплати са на дъното, а цените на храните са в гърлото. Няма как да издържим в тая държава, но ще останем за да видим светлината. За да видим светлината. Накрая.